Стоянов, председателя на фондация Македония ни е на гости. Защо той беше върнат, всъщност получи забрана, доколкото разбирам, даже тя е за една година, да влиза на територията на Северна Македония. Добре дошъл. Добре заварв. Какво се случи? Ние имахме преди време и включвания. Спираха те с някакви книги, въобще някакъв изключително обострен интерес при всяко едно посещение и влизане на територията на нашите съседи. Сега вече с един документ, който и в студиото ни носиш, разбираме, че с този документ не можеш да ходиш там. Какво стана? Пътувахме за Скопие с активисти на фондацията, за да почистим паметника на Георги Делчев в Скопие. Това е вече трето почистване, тъй като общината там не го поддържа подобаващо. Като на границата при процедура за да влезна в страната ми бе съобщено устно, че имам забрана да влизам в страната една година. Бе ми даден този документ, в който не е посочен този срок, просто е посочено, че забраната идва от централно ниво, забележете. Какво значи това? Това значи централно ниво, вероятно правителство. Mm-hmm. В тази връзка, тъй като не ми е ясно защо ми е забранено да влизам в страната, след всички инициативи, които правим, за да свържем двете общества, за да изградим мостове между нас, за да има икономическа свързаност, над 100 младежи и девойки вече работят в България последната една година, откакто се занимаваме с младежки дейности от фондацията в Северна Македония. Защо е наложена тази забрана? Искам така задочно да задам този въпрос на правителството в Скопие. Аз вчера пуснах сигнал във Външно министерство на Република България. Може ли да сложиш документа или да го покажем на някой от камерите, или ако си го изпратил в PDF вариант, просто докато ни разказваш. Продължи разказа, за да го покажем. Във Външно министерство си попитал нашето Външно министерство дали може да провери каква е причината за отказа или... Ами пуснах сигнал, тъй като съм български гражданин и европейски гражданин. И пуснах сигнал вчера, за да поискам съдействие. Надявам се днес Външно министерство на България да реагира. Не е нормално, не е адекватно, не е приятелски да се спират български... Какви са аргументите? В документите няма посочени аргументи. Пише само за лицето е издадено предупреждение за отбиване да влезне в страната от система за контрол на централно ниво за пътници и возила. Пътници и автомобили. Преведено. Като обяснение какво е? Аз нямам обяснение, затова искам официално обяснение от Северна Македония. Затова, освен на българските институции, вече съм известил и европейските, тъй като сега е месец, в който има отпуски в Европа. В септември месец ми предстоят срещи с съдействието на български евродепутати в Брюксел, за да попитаме и през европейските институции, и през Европейския съюз, правителството на Северна Македония, какви са аргументите моето пребиваване или пътуване до Северна Македония да бъде спряно. Подчертавам, забранява се на европейски граждани да пътуват свободно до Северна Македония, а това е една от основните ценности и така копенхагенските критерии. Едно от основните като стремеш, като цел идеи да можеш да пътуваш безпрепятствено. Ами не можеш на граница. Да, не можеш да влезеш в Европейския съюз и да затваряш границата си. Още повече за хора, които като мен, като активисти на фондация Македония, градим мостове между двете общества. Известни са нашите инициативи, всички неща, които правим в Северна Македония, включително и много акции хуманитарни, които са свързани с семейства в нужда. Забележете, ние отиваме в Северна Македония, за да помогнем на обществото, да подпомогнем евроинтеграцията, а ни се забранява да влезнем в страната. Винаги има кой да попречи и кой да бъде поощряван да пречи на нашите отношения. Искам да използвам присъствието ти в студиото, за да коментираме две ситуации. Едното, което излезе вчера, аз вчера видях кадрите, как Ламбе, прословутия в герой го превръщаха, Алабовски, как беше това Ламбе? Много известен там. Българския клуб в Битоля. Нека да видим кадрите. Сега, там има една ситуация, в която се питаш доколко некадърен и подпалвач е даже. Почти не се самозапалва в един момент.
Това от охранителна камера ли имаш ли представа? Защото в началото ги нямаше тези кадри, а се появиха по-късно. Да, да, от охранителна камера, но по-важно е, освен че тук имаше опасност за живота му, той почти успя да се самозапали и самоубие. По-важното е в случая как действаха органите, държавните органи в Северна Македония след залавянето му, след като той бе заловен. Той прекара само 2 дни в ареста и само 2 дни домашен арест, след което той е освободен. Без всякаква мярка за неотклонение. Тоест, сега си е вкъщи. Той е на свобода още от четвъртия ден, откакто се го хвана полицията за този палеж. Това е палеж на сграда. Това дава много лош пример на хората в Северна Македония, на обществото там, че безнаказано, с някакви малки последствия за човека, който извършва едно престъпно подобно деяние на етническа основа, забележете. Това е удар срещу българската държава, включително тъй като този клуб беше открит от премиера на България, от вице-президента на България. Да, това се поощрява. То се поощрява чрез действията на държавата там. Добре, това е доста показателно, между другото, опитвайки се да навредиш, на кого вредиш. Да, почти наистина не се самозапали. Използвам това като символ и на друго, и на поведението като цяло на нашите съседи. Благодаря ти много за коментара. Чакаме да разберем новини, защо пътуването ти е забранено и то в рамките на цяла една година. Това са ти обяснили властите. Виктор Стоянов ни гостува.